Виктор Николов е на хемодиализа, която уврежда вътрешните му органи и го изправя пред угрозата да стане негоден за трансплантация. Кошмарът започва преди 2 години и половина, след като младият компютърен специалист прекарва вирусна инфекция. В началото нямах представа въобще за какво става въпрос, а по-късно исках да изчакам да видя дали държавата ще направи нещо, но е факт, че за тези 2 години и половина не ми се обадиха нито веднъж за трансплантация. И вече единственият вариант, който остава е или да пробваш да се спасиш сам, или да чакаш да умреш. Виктор обаче не се бори сам, защото има сплотено семейство и добри приятели, които застават зад неговата кауза. За да спасят живота му, те организираха дарителска кампания, която се разгръща в различни форми и привлича все повече хора от цял свят. Ти не ме остави да загина, Господи, преди да съм живял. Изведи ме вън от всяка сложност, научи ме пак на простота. Това стихотворение на Атанас Далчев ни припомня за повода, по който сме се събрали тук тази вечер. Този повод е един млад мъж, който иска да живее редно до своята 4-годишна дъщеричка. Този повод е едно малко момиченце, което иска да порасне до своя татко. Подарявам ти моите песни и искам те да ти донесат здраве и до година в Христовата че възраст да бъде твоето ново раждане. От тук нататък младият мъж обещава да не унива никога повече и да се бори за новия си живот. Искам да използвам ефира на вашата телевизия, за да се обърна към другите болни на хемодиализа. Хора, борете се, не чакайте държавата да направи нещо за вас, вземете живота си в ръце. Всичко за здравословния проблем на Виктор и за дарителската кампания можете да прочетете в сайта helpforvictor.com.